Да, миченци. И на мен ми е много тежко, че трябва да работя за нова гаджина. Да. Ще гледам да съм съобразичена с клиенчиче, джиликатна, а не е чаровна, да. Да, миченци, разбирам та. Добре, айди, че трябва да затварям, че сега ще дойдат клиенчиче. Айди, чао. И ще гледам да съм добра с клиенчиче, да. Мила ще бъда с клиенчиче, да. Няма да се нервирам, айди. Здравейте. Добър вечер. Честита нова година. Какво искаш, бе? Да седна. Какво? Все едно имаш запазена резервация. Дай ми. Сам не можеш ли да се оправиш? Ще ме нервиш. Помнително, бе. Какво е това? Менюто, тъй като гледаш на какво ти прилича. На вестник ли? Като седнеш в кръчмата, какво ти носят? Вестник, ай, че ми... Гледай, попчих са цялата от тебе. Айде, поръчайте! Чити менюто, чити! Няма цял вечер да те чакам. За мен е една бира. И не ми викай така, че като ще се оплаче в съдебен спор. Една бира. И едни кюфтец. Чайч ме мързи. Какво е това му? Внимавай! Пениса бирата, защото тя платиш. А тя разклатиш, са пиени. Да, много мислиш. Какво ще идеш? Какво ще идеш? Какво ще не чувам? Какво ще идеш? Какво ще... Ами аз ще ям умарна скара. Нямаме такова. Тук пише умарна скара. Знам какво пише, нямаме такова. Кюфтета имате ли? Имаме. И едно кебабче. Добре. Киро! Де кюфтета и едно кебабче! Дано да е разбрал. Добре. Сега, какво ми взе? Какво ми взе? Нищо не съм ви взел. Не бе, какво ми взе? Нищо не съм ви взел. С какво ще ме изиш? Бирата! Какво ми взе? Искаш залядени? Ох, че ме попчи цялата ма попчи. Един бургас само. Ох. Лукс. Киро! Един лукс салам за мизя. О, боже. По-добре не питай какво става с поръчката. Какво става с поръчката? Казах ти да не питаш. От това, че я пиче. Какво е това? Пиче я в фурнята, пръчката. До 14 минути някъде ще е готова. Оф, човек, ти български не разбираш ли, ма? Цялата са попчих от тебе. Гледай, здраво место по лицето не остана. Оф. Виж сега. Смучима. Притиснима. Притеснена съм от тебе и се смучих. И аз съм притеснен от вас, вие! Научете се да говорите на български, бе! Ей, къде отиваш, бе? Я плати веднага. 20 лева ти е сметката. 20 лева на! Знаеш ли що? Защото телевизор гледа ли? Гледа. Климатик ползва ли? Ползва.